Здравейте, потребители на YouTube, аз съм OPG и това е втори епизод на How to Make, в който ще ви покажа как да сложите лого на клип. Клипа е по поръчка, поръчан е от потребителя на Facebook Джони Уокър, така се пише във Facebook. Може да ми пишете какво да покажа в третия епизод под коментарите на всеки клип. И така, сега ще ви покажа. Трябва програмата към тази е Studio 6 и едно направено лого от вас. Така, влизате, цъкате Import Media, вкарвате видеото, което ще обработвате, слагате го на лентата. След това давате Custom. Избирате там, където на коя секунда искате да сложите логото. И ако искате да е само текст, цъкате Callouts плюс и давате тук на текст. Ето и пишете каквото искате. Ето тук си избирате големина, цвят, шрифт. Ето виждате. Това е само за с текст, да не е с лого, ако нямате лого. И ето. Цъкате, избирате си го и пускате видеото и когато дойде време, където сте избрали, логото се появява и след това изчезва. Ето. Сега ще ви покажа и ако имате направено лого, как да го добавите. Избирате пак Callouts и давате на Add Edit Custom. И след това тук New Custom Callout го добавяте, аз съм го добавил предварително. И след като го добавите, то идва в тази лента, го намирате. Ето го, което съм избрал. Ето виждате, сега ще ви покажа. Като дойде време, логото се появява. Ето виждате колко лесно и става и колко добре се получава. Надявам се да съм ви помогнал и да следите следващите клипове на поредицата. Абонирайте се за мен, ако ви помагам, и напишете какво искате да правя следващите клипове. И ви благодаря за тези 124 абоната и тези показвания на клиповете ми. Благодаря ви още веднъж и довиждане до следващи клипове.